Продължаваме поредицата от видеа за 1 юни с съвети към вас за подаръци за малки творци. Творческите комплекти на Джеко са идеалният подарък за всяко дете с артистична душа. Особено подходящи за творци между 3 и 6 години, които обичат да рисуват, лепят, изрязват, сглобяват и най-вече да изразяват себе си в цветове. Ако пък търсиш творчески подарък в красива подаръчна опаковка, XL креативната кутия на Little Dutch е изборът за теб. Налична е в розово и синьо и е подходяща за мълчугани, които обичат да се забавляват с ножица, лепило, хартия, стикери и декоративни елементи. Едно от любимите ни съчетания на логическо мислене с творчески умения е Art Constructor Created, дървен конструктор в различни тематики с възможност да се отцвети със специална акрилна боя под формата на фломастри. Последното ни предложение е серията Направи си сам на Джеко, която насърчава финната моторика с ръчността и когнитивното мислене. Всяка кутия съдържа материали за работа с няколко деца, така че можем да тренираме и работа в екип с деца между 5 и 7 години. Само си представете какви красоти могат да сътворят вашите деца с предложенията на Оливия.